Парнасус ли? Yes, Парнасус. Туксо. Турнадис Парскин Сенат. Стар там. Кой смени стар? Fuck sake. Ти го сложа. Не, верно. Мун. Мун, again. Да, Селест. Не, бе. Защо не? Защо? Като не имат демидж, бата, защо? Мон. Да няма такова, да си ги избиват. Да, и като налазат да убият някой, не мога да спаси ме. Крос. Терен парти резкио. Селест, давай. О, Селест. Клинс. Каса, Мун. О, это Univasion. Харт, ресет. Кони химединия хивер. Мун. 10 секунд. Тъпи енки ме хвити, човек. Добре, човек, като види, че си правим PvP, за какво трябва да ни се навират?